Коя е Любомир? Разправил съм ти за нея, не помниш. Любомир е бившите ти Любомир. И сега като кажеш бивше, да, ама сме си само приятели сега. Сърдиш ли си? Сигурна ли си? Да. Излез Любомира. Играй с Любомира. Любомира да ти даде туалетна хартия. Любомир, че той да ти сготви. Върви Любомира да ти го прави това. Срети, стиги с тази Любомира. Тя ми пише, аз не й пиша. Не се съди за такива неща. Добре, нямай прав. Любомира ли? Не, сигурно е Митко. Пак Любомир. Не, Митко е сигурно. Митко ми пише, ти каза, бе. Митко ми пише. Я плес. Не ми е бивша тази Любомира. Доста непрофесионално. Работа с непрофесионалисти. Имаме ли? Не, дай пак. Любомира бившите ли Любомир? Чакай да кажа начало. Кажи, че не иска да я пишеш. Тя ми пише, аз не искам да я пиша. Не я пиша. Тя е минало, аз съм сега. Що се бе? Аз съм толкова драматичен човек.